Здравейте! Ние сме издателство Емас. Срещате ни така късно вечер, на края на поредния ден на планиране на книгата. Въпреки че сме страшно изморени, сме в много добро настроение. И сега ще ви представим всъщност нашите най-нови книжки и съответно нашата най-нова гордост. И най-важното акцента ни на щанда и въобще програмата ни за тази година. Най-много наблягаме на книгите за деца, защото осъзнахме, че трябва да се почне някъде, а то разбира се, четенето при децата. И то е една мисия, вярваме в детската книга и от години всъщност се занимаваме с нея, но сега наистина започваме да нагазваме в дълбоките води. И сега тук сме ви подготвили за представяне няколко книги от две поредици. Едната се казва Големите разказвачи, другата се казва Европейски разказвачи, като всъщност големите си ще са европейци, но това е едно така формално, неформално по-скоро разделение на две възрасти. Големите разказвачи са книжки за деца между 7 и 10-11 години горе-долу. Това е една от моите най-любими от поредицата, Тоби. И съм извадила точно нея именно, защото много я обичам, а и защото преди около месец най-накрая извадихме нейното продължение, Очите на Елиша, от един млад френски автор, драматург, Тимоте Дюфонбело, много интересен човек. Тази е най-новата от поредицата ни. Конрад или Детето от консервената кутия, или както е написано вътре, Инстантното дете. Той всъщност е произведен във фабрика за перфектни деца, които се поръчват по пощата. И попада в дома на една далеч от перфектна госпожа, Бартолоти, която, отваряйки огромната консервена кутия, изпада в някакъв ступор, че вижда вътре едно малко сбръчкано същество, което има нужда от специален сок, за да се превърне в перфектно 7-годишно момченце. Детето се сблъсква с идиотизмите на своята нова майка, защото тя се опитва да го храни с влизалки и да го облича с кожени панталони от змийска кожа, а той просто иска едно нормално семейство. Но в крайна сметка книжката е страшно сладка, с невероятно чувство за хумор е написана. Няма много герои, но те са страхотно пълнокръвни и абсолютно интригували вниманието да го вземат. И книгата е за детето във възрастния, за възрастния в детето и за взаимното образование. Че има и какво и децата да дадат на родителите си и естествено обратното, което всички знаем, но важното е, че е взаимно. Тези 4 книги са старта на нашата съвсем нова поредица за деца, Европейски разказвачи. И 4-те са от 2013 година. Страхотен подбор. Решили сме да издаваме книги, които са не само от английската литература, защото има и други народи, за множество почутвания и така. Започнахме с книгата на Хенинг Манкел, която е част от тетралогия. Предстои да издадем още 3. Продължихме с словенска книга. Славко Прегъл е може би най-известният словенски автор за деца. Продължихме с невероятния Даниел Пенак, който вече е познат на българската публика, но с романи за възрастни и с една много книжна книга, като роман. Всъщност в Приключенията на Камо са включени 3 истории за него, които са изключително добри и за възрастни според мен. Хуморът е като съвременните ни анимации, и малките, и за големите има какво да се захванат. И след това продължихме с Хаги Рук, Песента на бухарчетата, която е една по-сериозна книга, засяга и проблемите в детския живот, истинските проблеми, макар че за едно дете и най-малкото нещо може да бъде най-големият проблем на Земята. Важното е да се разрешават заедно. Чакай.
малко. Стой. Той да го направим на втори клип, защото... Само... Ами, защото тук ми станаха, знаеш какво, аз тук едни неща не можах да ги фокусирам и трябва да се... Ще ги събера. Просто ми стана много такова, искам за да мога да ги направя по-лесно после. Окей, давай, нямаме време, хората ще... Добре. Аз пък ще ви представя... Алекс, не мога да я снимам само лице. Аз не зумвам. Започвам ли? Кадър, 1, 2,